Рака на дебелото черво е 100% лечим, ако се хване на време. Или които са фамилно обременени, при тях колоноскопията е задължителна. Подчертая дебело, защото в България мъжете са дискриминирани на тая тема. Диагностиката на гърда се разви прекалено много и ние трябва да сме в час с всички тези неща, които се случват. Ние чакаме някакъв симптом, ние чакаме някаква причина, за да отидем да се тестваме. На простатата при тях над 50 годишна възраст е прието едно такова становище да започнат прегледите. Комуникираме силата на генетичните тестове и за такава превенция на онкологични заболявания. Да спи зло под камък.